Зорати предлага мултифункционална прахосмукачка Zellner 4 в 1 с мощност 1900 вата. Перфектна за почистване с торба или контейнер, пране на матраци и килими, събиране на течности, оборудвана с несравним пакет аксесуари и турбочетка за почистване на косми от домашни любимци. Прахосмукачка Zellner, цена 399 лева за периода от 27 май до 16 юни в магазини Зора и онлайн на zora.bg. Детска игрия да се задава. Цялото семейство на забава. Ела на 10 юни в парк Заимов. Състезавай се за награда. Регистрирай се на